Здравейте, приятели, на предаването за здраве и медицина Пулс. Знаете ли какво означава синдром на Лебер? И защо от това заболяване по-често страдат мъжете? Диагнозата често се поставя късно и това забавя лечението на тези пациенти. Отговор на всички тези въпроси ще търсим от моя събеседник, професор Силвия Чернинкова, която е ръководител на най-новият експертен център по редки заболявания в Александровска болница. Това е Цветелина. Посреща ни в дома си, за да поговорим за синдрома на Лебер. Заболяването, което отключва, когато е на 16 години. Знаете ли, беше много така неочаквано, даже иронично бих казала, защото точно завърших 8-ми клас и тръгнах да кандидатствам в друго училище. И отидах на следващия ден да си извадя медицинско за кандидатстване. Първия кабинет, в който влезнах, беше очния кабинет. Сядам пред таблото и аз не виждах абсолютно нищо. И оттам започна всъщност моята трагедия с заболяването Лебер. Загубила е зрението си буквално за дни. Появи се едно петно пред едното ми око. И това петно в рамките на 2 седмици се разпръсна и станаха много мънички звездички. До 1 месец аз не виждах почти нищо. Всичко беше мъгла пред очите ми. Абсолютно всичко. Из двете очи. Пренес си на другото око и виждах само силуети, и то от разстояние, може би да кажем, на 50 см от мен, което ме ограничаваше да излизам сама навън, да чета, да просто действах с напипване. Тръгва от болница на болница, за да разбере на какво се дължи загубата на зрението й. Приехаме веднага в болница, лежах 2 месеца в медицинска академия, абсолютно нищо не се случи. Изследваха какви ли не изследвания ми правиха и просто по никакъв начин никой не можа да разбере какво е. След което родителите ме преместиха тогава по мое време. Имаше болница за лечение на чужди граждани, която беше точно до кръжна болница. Приехаме там наново всички изследвания, още месец и нещо там. И така или иначе не бях вече, мога да кажа, правилно диагностицирана. Тогава ми изписаха с ретробулбарен неврит. Това нещо продължи 2 години. 2 години по-късно започна от само себе си, откровено от само себе си, да се прояснява много бавно, но пак така стана изведнъж, както се появи. Останаха си последствията и пораженията от това. По-неприятното беше, че години по-късно се омъжих, родих. Голямият ми син навърши 16 години, точно същата възраст, на която и при мен се прояви Лебера. При него по същия начин, на 16 години, само като ми каза какво усеща, разбрах, че е това. Знаете ли, това, ако щете, чисто физически веднъж, не психически, е много неприятно, защото е в една такава възраст, в която доста повлиява на психиката, на самочувствието, на развитието, на каквото и да било. То просто при мен и при децата ми също се наложи да спрем да продължим образование, защото няма как, ти нито можеш да виждаш, да пишеш, нито да четеш. Единственото, което можеш да правиш, е само да слушаш. Така настоятелно, поне аз към синовете ми и родителите ми към мен, ходихме като слушатели на училище. Съответно успеха беше поразяващ, но по-добре така, отколкото да прекъснеш 2 години да учиш. Правилното диагностициране на сина и прави професор Чернинкова. Към нея Цветелина е насочена от лекарите на ИСУЛ. Отидахме в ИСУЛ, обясних на доктора, който ни прие, и той каза така: ще ви дам направление да отидете при професор Чернинкова, която смятам, че ще ви помогне. И наистина така се оказа. Това беше първата ми среща с професор Чернинкова, която правилно диагностицира заболяването по един ми син. И при него по същия начин протече, както при мен. Тежко бих казала, 2 години беше цялото това нещо.
Точно след като той започна да възстановява, се прояви и при малкия ми син, защото съм с двама сина. И така, благодарение на професор Черненкова, която ни изпрати и на ДНК тест, там вече потвърдиха заболяването. И благодарение на нея разбрахме за това заболяване. Разбирам, че Цветелина има сестра, която също попада в капана на рядката болест. Точно така, значи при мен се прояви за първи път. Доколкото разбрах от професор Черненкова, която беше така добра да ми обясни повече за лебъра, и аз попрочетах нещо, но е друго, нали, медицинско лице да го обясни. Аз съм първата, която се проявява. При сестра ми също на 16 годишна възраст и при нея се прояви. Тя също има син, който и при него се прояви. Мога да кажа, че една идея при сестра ми, при племенника ми, по-леко протече, отколкото при мен и при голямия ми син, но въпреки всичко и те го имат. И най-неприятното накрая стана така, че майка ми се разболя от онкологично заболяване, вследствие химиотерапиите и хормонотерапиите. Тя го отключи на една доста по-зряла възраст, т.е. на 60 плюс години. Ако има лечение, което да помогне за това заболяване, моля ви, съдействайте, защото наистина е много неприятно. Наистина обърква ти целия живот, откъдето и да го погледнеш. И психически, и физически, и емоционално много смачква. Много. Надеждата на Цветелина и на всички страдащи от това рядко заболяване е на път да се сбъдне. Защото първата крачка е направена, а тя е в създаването на експертния център, който се ръководи от професор Черненкова. Професор Черненкова, благодаря за отделеното време, че ни приехте, и поздравления за новият експертен център по редки болести. Много ви моля, разкажете неговата история. Всъщност, предисторията, всъщност всичко датира от преди 7 години, 2016 година, когато за първи път всъщност бях писала нещо като заявление, като молба до Комисията по редки болести, разбира се, подкрепено с много подробна документация и обосновка до Комисията за редки болести с предложение да бъде включено заболяването хиредитарна оптична невропатия на лебър в списъка на редките заболявания в Република България. И тогава то беше одобрено 2016 година от Комисията по редки болести с председател професор Румен Стефанов. И се очакваше, че министърът също на здравеопазването, тогавашния министър, да подпише заповед за включването на заболяването в списъка на редки заболявания. Но това не се случи тогава, нито при следващи министри. Човека, всъщност, на който аз искам да изкажа индиректна благодарност, който подписа всъщност заповед като министър на здравеопазването, беше доктор Меджидиев. В края, месец ноември 2022 година, т.е. няколко години по-късно, той подписа тази заповед за включването на заболяването хиредитарна оптична невропатия на лебър в списъка на редките заболявания в България. След което, след одобрението вече, всъщност това, което остава, експертният съвет по очни болести към Министерството на здравеопазването е написало писмо до Надзорния съвет на Национална здравноосигурителна каса, евентуално за лекуване, лечение на това заболяване, тъй като в около 20 страни на Европа има одобрен препарат, който се дава, медикамент, който дава подобрение при голяма част от болните. И сега вече се очаква Националната здравноосигурителна каса, нейния надзорен съвет, да прецени дали да одобри, т.е. в смисъл реимбурсация, частично или пълна, вече това е тяхна преценка, и доколко ще го одобри, за да могат тези болни да получат и лечение. Тоест, това е шанс. Защо? Това е шанс, точно така. Защо? Това е идеята, точно така. На тези хора в момента в България, те не се лекуват. Де-факто да, точно така е. Някои търсят изход, някои даже имах пациент, който, когато беше диагностициран, беше дошъл при мен на преглед, усъмних се за хиритарна оптична невропатия на лебър, насочих го за генетична консултация, потвърди се заболяването и той явно е човек, който има възможност, той даже замина за Германия с идеята точно за да получава лечение. Германия е една от страните, в които от няколко години се реимбурсира това лечение, нали, на болница с хиритарна оптична невропатия на лебър.
С тази диагноза е Цветелина и нейните синове. Двама сина, да. Точно така. Ваши пациенти, моля, разкажете тяхната медицинска история. Добре, разбира се. Ми всъщност единия син, тя има двама сина. И всъщност повода да се запознае с Цветелина беше, че те дойдоха на консултация при мен, като невроофталмолог, да прегледам болния, тъй като беше получил рязко намаление на зрението на едното око. И аз го прегледах, приех го дори в клиниката по нервни болести, лекувахме го с кортикостериди без съществен ефект. И по-късно, може би месец или година по-късно, и неговия брат, той беше по-малък тогава, също разви подобна симптоматика, също дойде при мен за преглед и вече те или иначе аз ги задвижих за генетична консултация и се потвърди заболяването херитарна оптична невропатия на Лебер. Те имат една рядка мутация, между другото, която предизвиква херитарна оптична невропатия на Лебер. В същото това време майка им, Цветелина, която е много симпатична жена, и тя каза, че тя има зрителни смущения. И аз се прегледах, мисля, че беше даже на втори план, не беше първоначално, както двамата двете момчета. И всъщност установих, че тя има също една двустранна инкомплетна оптична атрофия с намалена зрителна слота, периметричен дефект, изобщо едно заболяване, което категорично е същото, тъй като то е фамилно, генетично и двамата сина са потвърдени. И всъщност тя също носи генната мутация в митохондриалния геном и има заболяването. Ще ви помоля сега да разкажете малко повече за това заболяване. Добре. Звучи изключително екзотично, синдром на Лебер. Да. Ами то звучи... Всъщност за първи път той е описано от немският офталмолог Теодор Лебер в края на 70-те години на 19 век, който описал пациенти с необяснима млади момчета, млади мъже, това е предилекционната група, която, таргетната група, която най-често страда от това заболяване, с внезапно нарушение, остро настъпило нарушение на зрението, първоначално на едното око, в последствие в рамките най-често на няколко месеца на другото око. И той, първите пациенти са описани от немският офталмолог Теодор Лебер, още 19 век. И много по-късно вече, значи в началото на 90-те години, вече когато почва проучване на човешкия геном, се установява, че с херитарната оптична невропатия на Лебер е митохондриално заболяване, което се предава от страна на майката, чрез митохондриите, и всъщност се дължи на мутации в митохондриалния геном, и което го предизвиква заболяването. Но изключително важно за отключване на заболяването е ролята на някои екзогенни фактори, каквито на първо място това са тютюнопушене и алкохол и консумация на алкохол. И затова винаги на моите пациенти, които с болестта на Лебер, вече доказана, казвам, че е изключително важно никога да не пушат и да никакъв, или много редки случаи, разбира се, лек алкохол, защото това може да влоши състоянието, тъй като се счита за един от важните екзогенни фактори за отключване на заболяването или за влошаване на находката. Тъй като при тях всъщност става въпрос за една акутно или субакутно протичаща двустранна оптична невропатия, т.е. увреда на зрителния нерв, като по правило първоначално страда едното око, болния получава изведнъж замъгляване на зрението, поява на мъгла пред окото, някои виждат като през вода, различно се описва, нали, от самите пациенти. И при обективното изследване се установява намалена зрителна острота, дефект в зрителното поле, което е централен скотом или цекоцентрален скотом, т.е. засяга се централната част на зрителното поле, което е много важна, най-важната всъщност, централното зрение, зрителната острота, най-важна за детайлното и формено зрение при пациентите. Освен това нарушава се цветоусещането. А при обективните изследвания на очно дъно в острия стадий може да има лек воалаж на границите на папилата на зрителния нерв, може да има тортуозитет на перипапиларни съдчета, но това тази находка изчезва в рамките на няколко седмици и в крайна сметка се развива картината на дефинитивна оптична атрофия. Т.е. папилата избледнява, аксоните загиват и се заместват с глия, редуцира се също капилярките, т.е. картината на дефинитивна оптична атрофия, която кореспондира с силно нарушените зрителни функции. При това ходи ли до слепота, професор? При някои случаи, да. Има различно протичащи случаи, в зависимост от мутацията. Има някои мутации, като например G11778A мутацията, която протича с най-тежък клиничен фенотип, с най-тежко нарушение на зрителна острота. Аз имам такива пациенти. Не споменавам имена, разбира се, който например е много приятен мъж, млад мъж, който с практическа слепота на двете очи, при който се потвърди именно тази много тежка мутация.
свързана с най-тежък фенотип. Има някои мутации в митохондриалния геном, тъй като това е абсолютно митохондриално заболяване, при които се наблюдават мутации като, например, T14484C, при което се наблюдава по-леко протичане и при което може да има дори леко спонтанно подобрение при тази мутация най-често в рамките в следващите, да речем, месеци или година-две. Може да има леко спонтанно подобрение при един немалък процент от болните. Така че зависи от мутацията, дали е най-тежката протичаща с най-тежък фенотип, дали е по-лека протичаща с по-лека симптоматика и ролята на екзогенните фактори, да, за които споменах категорично. Разбира се. Добре, професор Черникова, говорим за рядко заболяване. Колко са пациентите с това заболяване у нас? Знаем ли? Общо взето епидемиологично проучване не е правено в България. Аз имам една група от 20 и няколко човека, които съм описала, прегледала, диспансеризирала, които имам пълна информация за тях, имам комуникации, имам телефони, адреси и така нататък. Аз поддържам връзка с някои от тях, които всъщност нещо като моя регистър, който сега ще заложи, именно ще се бъде заложен в този център, експертен център, който е одобрен към Александровска болница, който аз ще го ръководя, като имам екипа от генетици, много видни, трима генетика, професор Рада Кънева, професор Албена Тодорова, доктор Кунка Кеменарова, държа да отбележа специално, тя много ми съдейства, професор Търнев съм го включила и професор Оскар. Това е всъщност екипа на този експертен център, който аз ще ръководя. И искам да кажа, че това е, идеята е да се проследяват тези болни, да диспансеризирам, да видя как се развиват нещата, защото има при някои болни може да има спонтанно леко подобрение. И най-вече голямата идея в крайна сметка е да получават лечение, да могат да имат шанса да получат лечение. Но това зависи вече топката, както се казва, в надзорния съвет на НЗОК, точно на власт имащите. Така че всичко до този момент е изпълнено като условие, те трябва да решат за лечение, което е одобрено в над 20 страни от Европа. Мога да изброя кои са те, така основните по памет. Това са Германия, това е Италия, Гърция, Словения, Чехия, Румъния, Исландия, Ирландия, Уелс, Шотландия и Финландия и така нататък. Пропускам някой, разбира се. Одобрено лечение, което подобрява при голям процент от болните. Препарат, който се дава, нямам право да го спомена името. Другото, което разработва се и генна терапия, но все още не е одобрена от ЕМА. Европейската асоциация, евентуално да, но за момента това, което има, е един препарат, който в много страни на Европа се реимбурсира напълно и те получават лечение още в първия момент, когато са диагностицирани с това заболяване. И от тук е много важно ранната диагностика, защото има доказани са препоручвания, че колкото по-рано се започне лечението, толкова по-ефикасно е то. Вече когато минат по-дълги, да речем, години и прочестът, вече по-голям процент не реагират така позитивно, нали, на смисъл с подобрение. Но колкото по-рано, по-добра прогноза и за лечението, вече прилагането. И разбира се, чакаме и генната терапия. Това ще бъде всеки момент. Аз го чакам вече от няколко години, защото са преминали трите фази на проучването, клинични проучвания, които показват добър резултат от една единствена интравитриално прилагана инжекция, но на векторния принцип, че задено вирус. Но чакаме одобрението. Без одобрението на ЕМА няма как. И професор Черникова, искам да ви попитам, когато говорим за редки заболявания, обикновено пациентите ходят при най-различни специалисти, докато накрая се постави точната диагноза. Защо се случва така? По принцип може да бъде сбъркано, защото това са млади момчета по право. Мъжете, искам да отбележа, 4-5 пъти по-често боледуват от жените. Като все още няма категорично обяснение на този факт, смята се протективната роля на женските полови хормони по отношение на жените и някои особености в метаболизма на женския пол. Така че мъжете са по-застрашени, то млади мъже, най-често в 15 до 25-30 години. Това е всъщност възрастовата група, в която се отключва заболяването. И рядко заболяване не се мисли за него, просто това е. Прилича понякога на множествена склероза. Въпреки че магнитен резонанс по правило при огромното болшинство болни е напълно нормален. Но в много редки случаи има описани лези, които в бялото вещество на централната нервна система, които могат да наподобят лезите при множествена склероза. Това най-често се бърка с множествена склероза. Или с оптичен неврит, с неясна генеза, идиопатичен и така нататък. А всъщност тук става въпрос за наследствено заболяване,
което се доказва с генетично изследване, молекулярно генетично изследване, и веднага се потвърждава дори коя е мутацията и съответно може и прогностично да, например, ако е най-тежката мутация, за която я споменах, примерно да се очаква една по-лоша прогноза по отношение на зрителните функции. Ако е по-лека, например тази 14484C, което протича с по-лек фенотип, тогава вече очакваме все пък един малко по-добро качествен ход и не толкова тежък зрителен изход. Бих искала да ви помоля за съвет към всички наши зрители от една страна и за препоръки към вашите колеги офталмолози. Просто да мислите за това заболяване и винаги аз мога да разговарям и по телефона, да се посъветват, ако имат някакви така запитвания. И разбира се, в крайна сметка, освен клиниката, която, нали, суспектира вече наличие на хереditарна оптична невропатия на Лебер, окончателната, финалната диагноза се поставя с генетично изследване. То потвърждава категорично диагнозата. Така че и по-редки мутации трябва да се имат в предвид. Тоест изцяло да бъде изследван подробно, което генетиците в нашата страна са на много добро ниво. Препоръките ви към зрителите? Към зрителите да обръщат внимание на всички зрителни симптоми, колкото и да не ги подценяват. Защото се откриват ето и редки заболявания, които тепърва се очаква лечение и то даващо добри перспективи. Да не подценяват никакви зрителни смущения, да търсят офталмолог активно. Ако, примерно, не постигат резултат от прилагано лечение, да търсят други колеги, да не се спират, да не се задоволяват с резултата, винаги да търсят до край причината. Сърдечно ви благодаря, професор Черникова, за отделеното време. И аз благодаря. Толкова за днес. Разделяме се с пожелания за здраве, добро настроение и до нови срещи.